Редица учени от България и чужбина взеха активно участие в международна конференция на тема «Екология и агротехнологии. Фундаментална наука и практическа реализация». Събитието се проведе онлайн. Днешната ни конференция посвещаваме и на Световния ден на почвата, 5 декември, който тази година преминава под мотото да спрем почвеното засоляване, да повишим почвената продуктивност. Вие знаете, че ние винаги всяка година отразяваме този ден, празнуваме го. Дискусията започна с представяне на доклада за мястото на почвените ресурси в стратегиите за биоразнообразието и от фермата до трапезата. Професор Ирена Атанасова от Института по почвознание Никола Пушкаров изреди част от основните цели на двете стратегии, като тези 30% от земята в Европа да стане защитена зона, да се засадят 3 милиарда дървета до 2030 година, да се повиши делът на биоплощите, да се редуцира използването на пестициди с 50%. Също така е нужно да се редуцира загубата на хранителни елементи и използването на торове. А ето и защо е толкова важна почва. Земеделските земи представляват около 50% от площта на Европейския съюз. За България последният аграрен доклад дава на Земеделското министерство около 45% от използваната земеделска площ от територията на страната, но от нея така доста висок процент е обработваема земя, между 69 и 65% от използваната земеделска площ е всъщност обработваемата земя. Ученият припомни кои са основните заплахи за почвите, както и практиките за запазване на почвеното здраве. Вече споменах, че почвата в Европейския съюз е изправена пред редица предизвикателства. Всички знаем за 8-те основни заплахи. На първо място ерозията, уплътняване на почвата, намаляване на почвеното органично вещество, почвеното замърсяване, засоляване, вкисляване, запечатване и свлачищата. Практики за запазване на почвеното здраве. Редуцирани обработки на почвата или нулева обработка на почвата, там където е възможно, защото не при всички почви е подходяща нулевата обработка. Консервационна обработка на почвата, запазване на почвените, на качествата на почвата, на почвените характеристики. Основните цели на обща селскостопанска политика, вие ги знаете, да се повиши и подобри жизнеспособността на основно на земеделските стопанства, да се основен акцент се поставя върху природните ресурси, тяхната устойчивост, почви, води, въздух, върху стратегиите за биоразнообразието, за които говорим сега и от фермата до трапезата, и върху научните изследвания в областта на селското стопанство, биоекономиката, природните ресурси. По отношение на управлението на средствата, този слайд съм така, ще представя пред вас някои от правилата за кръстосано спазване, които са от особено значение за почвата, включващи минимална почвена покривка, минимално обработване на земята за ограничаване на ерозията, поддържане на почвеното органично вещество, зелени директни плащания, при които е нужно да се спазва диверсификация на културите, запазване на постоянно затревените площи и поддържане на поне 5% от обработваемата земя като екологично насочени площи. Какви са обаче реалностите в Европейската зелена сделка? Не са много добри. Емисиите на парникови газове в селското стопанство установено, че се увеличават и прогнозите на държавите членки до 2030 година не показват признаци на подобрение, особено това касае емисиите на амоняк, от използване на торовете и уреята. Брутният азотен баланс е установено, че е подобрен за периода 2000-2090 година, но след този период не е установено по-нататъчно подобрение. Поради загуби на азот и на биогенни елементи и други неекологосъобразни земеделски практики. 75% от земеделските почви в Европейския съюз имат по-малко от 2% органичен въглерод. Това е един застрашителен факт по отношение на съдържанието на органичен въглерод.
Биоразнообразието на земеделските земи изчезва и неотдавнашният доклад на Сметната палата посочва, че приносът на общата селскостопанска политика не е спрял този спад. Попадна ми публикация, в която се казва, че 25% от насекомите в интензивно обработваните земи на Германия и Франция изчезват. Също така, вече все по-малко могат да се видят в земеделските стопанства ярабици и чучулиги, нещо, което беше практика преди години. Съществуват високи нива на антимикробна резистентност при животните. Това е също една заплаха. Централен елемент на зелената сделка е необходимостта от преминаване към по-устойчива система на селското стопанство, която минимизира екологичния отпечатък. Стратегията предвижда създаване на нови възможности в биоикономиката и укрепване на позицията на земеделските стопани по веригата на стойността, както и в хранителната верига. Научни изследвания и иновации. Амбицията на зелената сделка не е ограничаване на производството, а смекчаване въздействието на климатичните промени и адаптация към последствията. Природни решения дава агроекологията и регенеративното земеделие, консервационното земеделие, биоземеделието, нещо, за което споменах в предишните слайдове. Прецизното земеделие също попада като елемент в зелената сделка по отношение на това, че предпазва от почвите и другите природни ресурси от влошаване на техните качества и функции. По отношение на място на почвите в стратегията от фермата до трапезата. Здравословна храна за здрави почви е една от целите на стратегията. И това ще бъде един от лозунгите на Европейската зелена сделка. Целта е европейската храна да стане безопасна, питателна и с високо качество. Резолюцията на Европейския парламент за защита на почвите и значението и за науката и практиката също попадна в фокуса на дискусиите. Резолюцията на Европейския парламент е стратегически важна програма, разработена въз основа на 49 документи, приети от Европейската комисия и Европейския съюз, ООН, Европейската агенция по околна среда, Европейската сметна палата, Европейския икономически и социален комитет и водещи европейски и световни институции и организации. Обоснована е на съвременни научни постижения, резултати и дефиниции и най-вече с все повече увеличаващи се проблеми при почвите, посочени като примери. Според резолюцията, почвата е основна, сложна, многофункционална и жива екосистема, с ключово екологично и социално-економическо значение и се поставя на много високо ниво като жизнено важен фактор за човешкото здраве, съществуването и оцеляването на природната и обществена среда, а именно почвено-биологичното разнообразие, осигуряване на суровини и храна, фармацевтични и генетични ресурси, подходящ кръговорот на водата и хранителните вещества, регулиране на климата чрез задържане и абсорбиране на въглерода, пречистване на водите, предотвратяване на наводнения и суши, регулиране на хранителните вещества на почвата и почвеното плодородие, производство и възпроизводство на биомаса и създаване на условия за протичане на редица екосистемни процеси. При изпълнение на стратегията от фермата до трапезата трябва да се обърне внимание на всички източници на замърсяване на почвите и на стратегията на общността за обработваемите почви и биологичното разнообразие.